студиото на Евроком Царевец вече са Ангела и Преслав, които са йога инструктори и ще ни разкажат интересни неща за йогата, за техния път на развитие, защо са я избрали. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Как стана така, че започнахте да се занимавате с това, с което се занимавате в момента и само то ли е? Както каза Веселин Лучански, когато бяхте в нашия клуб, той е започнал с една книжка, която го е впечатлила за йогийските факири. Общо взето това са двата типа. Единият, който е убеден и му харесва йога, а другия тип е като мен, който следствие здравословни проблеми нямах друга алтернатива, освен плуване и йога. И общо взето това са двата типа, които посещават и в момента нашия йога клуб. Едните са с здравословни проблеми, другите защото това го усещат като своето нещо, своят път. Доволен съм от постигнатите резултати и се занимавам с йога от 5-6 години. 5-6 години? Да. Вие? Аз лично, когато бях бременна с третата си бременност, реших, че е време да направя нещо за себе си и за бременността и за самото раждане да се подготвя, защото през първите две бременности и първите две раждания ми беше по-трудно, по-тежко. Насочиха ме към йога, това беше преди 11 години и разбира се, резултатите бяха точно такива, каквито очаквах. Първо научих конкретни дихателни практики, които ми помогнаха при самото раждане да намалят болката, да намалят стреса, защото и трите ми раждания бяха по естествен начин, с много болка и с много дълго време. А физическите упражнения, както ги наричаме в йога асани, ми помогнаха да подпомогна аз самия плод по-бързо да се случи раждането, макар че при трето раждане вече нещата се случват много бързо. Така аз практикувам йога от преди 11 години, но най-силно така се случиха при мен нещата, т.е. започнах да практикувам сериозно йога, след като гледах децата си, поотраснаха. Беше поканен повод гостуване индиец в Велико Търново от Българската федерация по йога и една седмица практикувахме йога всеки ден в продължение на 8 часа, което до толкова много ме запали, до толкова много влязох в знанията на йога за 7 дена. Това беше много бърз курс, че от тогава се започна и моята любов към йога. В началото, когато сте започнали да се занимавате с йога, какво не знаехте и какво научихте в последствие с течение на годините? Всяко начало е трудно и по-скоро знаех, че искам да се чувствам по-добре. И знаех, че единствено йога е начина, по който мога, не знаех точно как. И полека-лека започнах да практикувам все по-често и все по-често. Апетит идва със сядането. Това, което не знаех, когато започвах, е, че с течение на времето, освен физическите качества, се развиват и могат да се тренират и да ги наречем психологически. Или някакви от друг характер, от нефизически характер, като едно от тях е, например, на усмивката. Да се усмихваме повече, да бъдем по-позитивни. Всичкото това нещо може да се тренира. Както дишането спомена Ангела. Това са неща, които общо взето всички си мислиме, че имаме, че можем да дишаме, че можем да се усмихваме, но когато се тренират, резултатите са прекрасни. Просто се случват чудеса и то пред очите ми, защото съм виждал освен себе си много други хора, които мога да посоча, разбира се, конкретни случаи, които много им е помогнала йога и въобще повишава самодисциплината, контрола, удоволствието от живота. И затова често, когато практикуваме йога, казваме, че най-важното е усмивката, за да се чувстваме добре. Когато изчезне усмивката и започнат
по-сериозни натоварвания, това вече не е йога, така, спорт. А вие какво научихте за тези 11, казахте? Това, което не знаех за йога, беше, че толкова много помага. Аз самата си мислех, че има някакви техники, че можем да постигнем някакви добри резултати, но не знаех, че са толкова добри резултатите. Просто с годините виждах по себе си какво се случва. Тоест, в миналото бях с наднормено тегло, съответно като майка раждала 3 пъти, гръбначният ми стълб не беше добре, аз самата нямах спокоен сън, бях много тревожен човек като тип психологически характер. Не знаех как да се погрижа за себе си, така че да се чувствам добре и да изглеждам добре. Но в течение на всички тези години, практикувайки йога, промените се случваха и аз виждах прекрасните резултати. И чак тогава си дадох равносметка какво можем да постигнем, колко много можем да постигнем с йога в личния си живот. Не само на ниво физическо здраве, но на ниво и емоционално здраве, на ниво психическо здраве и мислене, ментално здраве, защото спокойствието, което ни дава йога, въпреки хаоса, въпреки напрежението, въпреки проблемите в България, е безценно. Това не можем да го получим просто така бързо. Ако го търсим с алкохола, това е самоубийствено, защото нарушаваме вътрешния баланс, си увреждаме органите, а с йога го намираме по съвсем здравословен и добър начин. Добре, нека кажем на нашите зрители за физическата част от йога, за упражненията. Ясно, че повлияват, или поне се предполага, че е ясно, че повлияват по добър начин на нашето здраве, организма като цяло. В какво се изразява тази емоционална, духовна, както я наричате, промяна в човек? За йога си говорим много. Повечето хора знаят от медиите какво може да им даде йога, но стоят отстрани, това, което аз наблюдавам, стоят отстрани и само наблюдават и слушат. За да се случат тези промени с всеки един човек, те трябва да практикуват йога. Няма как да се случат промените, ако не направят някакво действие, някаква активност. И това, което се случва на емоционално и духовно ниво, е вследствие, примерно, на дишането. Когато дишаме правилно, с правилната стойка, в правилната обстановка, постигаме освен успокояване на ума и тези малки дребни прозрения, които в бързането, в ежедневието не можем да ги постигнем. Тоест, след дишането, кратко релаксираме. И точно тогава се случват тези прозрения, които ни дават безценните отговори. Добре, от тук нататък какво да направя в моя живот? Безценните отговори, да, ето това е най-доброто за мен. Това правилно дишане, за което споменахте, то приложимо ли е във всеки един момент от нашето ежедневие или само в моментите, когато човек практикува йога упражненията? Най-правилно и най-добре, най-големи резултати постигаме, когато сме в практика по йога. Но имайки тренинга в ежедневието, ние продължаваме да си дишаме правилно и по този начин сме по-спокойни в сравнение с другите хора, по-виждащи реалността какво се случва и как да се справим с проблемите в тази реалност, в сравнение с другите, които не практикуват йога. Включително има написани научни трудове, с които си има изнесена статистика по научен начин. Изчислено е, че примерно при група непрактикуващи и група практикуващи резултатите, депресивността намалява, тревожността намалява при тези, които практикуват йога. А при тези, които не практикуват йога, много често има дълбока депресивност, много тревожности, много страхове. И в течение на практикуването, когато натрупваме количествено
изменение, тогава се случва и качественото изменение. Тоест, ние получаваме дълготрайно това спокойствие и това то не може да се каже и хармония, вътрешен баланс, да намираме най-добрия път, най-успешния път за себе си в реалността. А има ли значение дали човек е сам или е в група, когато прави йога? Определено има значение, но тук е един от парадоксите, които съществуват в йога, че тя колкото е индивидуална практика, толкова и групова практика. В смисъл, не е добре човек да изпълнява сам по книга или гледайки видео, защото когато инструктора го наблюдава, е съвсем различно. Може ли да се нарани човек? Предполагам. Ако не направи някоя поза, както... Предполагам, че е възможно. Трябва. И тук е вече другото нещо, индивидуалността. Въпреки, че асаните са, да речем, нарисувани, изчистени, изяснени, от тук вече идва индивидуалността, където всеки човек ги изпълнява според неговата собствена възможност. И тук вече искам да допълня Ангела за дишането. Може би другото, което мене много ме е впечатлило и докоснало, е концентрацията и баланс. Когато един човек е концентриран, когато той наблюдава своето дишане, когато той наблюдава своето тяло, тогава той може да практикува и самостоятелно. Съвсем различно е да можеш да балансираш. Това е съвсем естествено да стоиш на един крак. Примерно, колкото по-стабилен се чувстваш в залата, в практиката, толкова по-стабилен се чувстваш и в живота, в реалността, в реалния живот, в обществото, в семейството, в работата. По същия начин и с гъвкавостта. Колкото по-си гъвкав и колкото повече вяра имаш в себе си, аз това мога да го направя, ще го направя. По същия начин и в семейството, и в реалността ти ставаш по-гъвкав и по-сигурен в себе си. Така че след дишането, това, което мене най-много ми допада в йога, е концентрацията и баланса, който може да се постига. Тренира ни и ни учи как да наблюдаваме, как да се концентрираме, как да знаем какво искаме и да отстояваме целите си, посоката, в която вървим. Да, промените, които настъпват с човек в течение на времето, докато се занимава с йога, каква е посоката, от която тръгват? От ума към тялото или от тялото към ума? Или двупосочно? Как се случват нещата? Хората са различни и много често, най-много като наблюдение, най-често като мое наблюдение, практикувайки, водейки практики по йога, виждам, че промените се случват от тялото към ума. Тоест в началото хората идват предимно даже те не знаят, че и медитация, и релаксация за спорта. И искат някакви упражнения за отслабване, нещо различно, което без много натварване, да постигнат отслабване и красиво тяло. После разбират, че започват да се случват промените с тях, които са благотворни, защото примерно идват и ми казват: абе, знаеш ли, аз започнах да спа по-добре, или пък не ме ядосват толкова много децата. И аз казвам: да, чудесно, ето това е едно друго нещо, което щеше да се случи или се случва с тебе и което е добре за теб. И да, хората казват: да, много добре се чувствам и затова ще продължа да практикувам йога. Та честичко идват предимно заради тялото, за здравето, физическото здраве, и след това вече се променят и емоционално и се чувстват добре емоционално. Много малко хора са от тези осъзнатите, които идват с цел да работят за духовния си свят, да помогнат на себе си да повишат енергийната си вибрация и да вървят по духовния си път. Защото всеки един, идвайки тук на Земята, идва с определена духовна мисия, освен с определена физическа. И са малко тези, които
активно си помагат за духовните си начинания. Ако някой много упорито иска нещата да останат само до физическото ниво, т.е. да се възползва от йога, но само до толкова, доколкото да подобри физическото си състояние, евентуално начина, по който изглежда, може ли да се случи това? Разбира се. Той си остава на физическо ниво и си работи само върху тялото. Не се случват особени духовни промени с него, не се случват особени. Това е до решението на всеки един. Той си практикува асаните, прави си дишането, чувства се по-спокоен, чувства се по-добре, но не обръща внимание на духовния свят, не обръща внимание на това, че притежава и други измерения в себе си, а просто се грижи за тялото, за здравето. И това съм го виждала през годините като инструктор по йога. Тези хора си остават точно на физическо ниво. Споменахте асаните. Може ли малко така да пообясните какво представляват точно те? Има ли различни нива, така, степени на сложност? Асаните, това са точно физическите упражнения, с които се грижим за физическото здраве. Те са различни видове, усукващи, огъващи напред, огъващи назад и така нататък. Няма различно ниво на сложност от гледна точка на това, че когато групата е сборна, не за начинаещи или за напреднали, то един от практикуващите, който е по-гъвкав, ще се наведе повече към краката си, а другия, който не е толкова гъвкав, ще се наведе по-малко. Има една друга група асани, това са силовите асани, там вече повишаваме силата на тялото и там вече е добре начинаеш да не практикуват тези асани, защото там се натварват много повече ставите, гръбначният стълб, мускулите, но в нашите групи по йога нямаме такива силови асани. Те са предимно в групата по аштанга йога. Какво представлява тази йога? Аштанга йога е вид йога, която акцентира на тялото, акцентира на физическата сила на тялото, издържливостта на тялото и там асаните са доста сложни, доста силови. Трябва да имаме достатъчно здрави мускули, достатъчно здрави стави, достатъчно гъвкави да сме, т.е. да сме преминали през първото ниво, най-основното на хатха йога, където тренираме точно тези качества – гъвкавост, здравина, издържливост. И тогава вече да преминем към по-високото ниво на физическите асани, т.е. аштанга йога. Дисциплинирането, вас да попитам, отнема ли доста време? Как човек влиза в ритъм и ако до даден момент, да кажем, въобще не се е занимавал с йога, трудно ли ще му бъде? Не разбирам. Това е въпрос на личен избор. Има един такъв пример, да си послужа. Когато питах учителя за резултати, всеки се интересува за резултати, както и ти каза, как може да отслабнем сега за една седмица, за 2 седмици. Отговорът беше следния: ако ти имаш една единица работа, която да свършиш, или някаква цел, ако ти се занимаваш всеки ден, ще свършиш за определено време. Ако я вършиш веднъж в седмицата за друго време, веднъж в месеца за друго време. Така че това е въпрос на личен избор. Няма нещо, което да е задължително. И тук отново ще повторя, че при йога нещата са хем така, хем по другия начин. И всичко, колкото е общо, толкова е и строго индивидуално. Зависи от конкретния човек. Това, което исках да допълня, е, че на физическо ниво също, твоя въпрос, който зададе към Ангела, доколкото поне на мен не ми е известно, да има дисциплина или физическа дисциплина, която да се грижи за вътрешните органи, за жлезите за вътрешна секреция, за червата, за стомаха, за
организма в своята дълбочина. Щастлив съм, че познавам такива асани, които действат благоприятно. И освен дишането, баланса, може би това е и другото нещо, цялостното стимулиране на вътрешните органи, също има изчистващи техники, които изчистват организма от шлаки, от токсини. Затова обикновенно след всяка йога практика съветваме практикуващите да пият 1-2 чаши вода, за да изхвърлят по-лесно тези токсини от себе си. Случва се една трансформация при йога и това, което и Веселин Лучански много добре го каза, разликата, може би основната е, че след спорт, съвсем грубо, така отваряме една скоба спорт, човек може да се чувства леко изморен или приятно изморен. Докато при йога чувството е обратно, чувстваш се зареден, приятно разтегнат и като че ли по-енергичен. Самото практикуване вместо да изморява, да зарежда. Казахте, че идват различни хора във вашия клуб. Като възрасти, като професии, имате ли така наблюдения да преобладават някои или са съвсем различни? Като възрасти, може би така най-младо практикуващата девойка е на 17-18 години. Предимно преобладава възрастта от 20 до 30 и няколко и по-малко са тези от 40 до 50-60 години. Като че ли по-възрастните хора нямат вече желанието да се погрижат за себе си, макар че в други групи по йога, които съм водила в Горна Оряховица, в Павликени, имаше и по-възрастни хора. Но тук в Велико Търново в групата няма толкова възрастни хора. Като професии, те са, не сме ги питали конкретно за професиите, но като ниво интелект са на средно ниво интелект и на по-високо ниво интелект. Няма хора, които да са на по-ниско ниво интелект. Може би защото като че ли по-ниското ниво на интелект не дава този ентусиазъм да се справя и да се чувствам по-добре и да направя по-доброто за себе си. Имате наблюдения в областта, казахте Горна Оряховица, Павликени. Да. Как се променя мисленето на хората? Всъщност, променило ли се е то през последните години, да кажем? Всъщност, да, променило се. Сега вече не правя практики в Горна, но хората, с които съм практикувала в Горна, ме търсят и идват в Велико Търново. Това е интереса и показателен, че хората имат нужда от йога, за да се чувстват добре. Начинът на мислене, който виждам като промяна в хората, се случи при някои от тях. Както казахме, някои си останаха само на физическо ниво, но тези, които си промениха мисленето, наистина реално направиха по-добри избори за себе си. Една от жените промени професията си, замина за София. Другата остана в Горна Оряховица. Те са семейство, мъж и жена, останаха в Горна, но жената промени професията си и сега се чувства много по-добре с професията си. Идват с изследвания от традиционната медицина и казват, ето, нали, Хашимото, вече нямам проблеми с Хашимото, спрях елтироксина, справих се с Хашимото. Преддиабетно състояние също жената дойде и каза, ето резултатите, нямам вече висока кръвна захар и вече трайно има ниска, т.е. нормална кръвна захар. Така че виждаме резултати, виждаме факти, факта си е факт, статистиката си е статистика и хората оздравяват. И когато си тръгват от практиката по йога, виждаме и една радост в очите им, един блясък в очите. Те са по-доволни от това, както се чувстват в ежедневието след практиката по йога, са много доволни, с блеснали очички и това е много приятно да видим този блясък в очите им. Можем ли да кажем, че човек става по-уверен за вземането на някакви по-важни решения в живота си?
Да, въпреки че, както казах, всичко е строго индивидуално, колкото и общо. Много добре се усеща и насочва човек. Появява се един наблюдател, в който много по-лесно може да видиш ситуацията, в която се намираш, когато се погледнеш от друг различен ъгъл. Точно това предлага концентрацията и възможността да тренирането да наблюдаваш. Когато се научиш да наблюдаваш дишането си, ти след това можеш да се опиташ или да постигнеш и наблюдение на мислите си, наблюдение на ситуациите, в които се намираш. Въобще неща, за които рядко се замисляме. Рядко се замисляме как дишаме, рядко се замисляме как се усмихваме или колко се усмихваме, колко вода пиеме. Такива неща, лека по лека, всеки избира в какво да насочи и на къде да насочи енергията си и кое е неговото нещо. Защото има и хора, които са разочаровани от йога, идват и казват, не, това не е моето нещо. Или пък не се чувстват добре, казват, леле, колко съм схванат, тук вие сте ни такива, пък аз въобще не мога. Така че не е панацея, всичко е въпрос на личен избор. Но според мен така е добре и да бъде. Нека всеки човек да избере и да усети дали това е неговото нещо и кое е неговото нещо, за да се чувства добре. Тоест не можем да кажем, че йога е абсолютно универсална и може да се понрави на всички. Определено казвам, че колкото е универсална, толкова е индивидуална. Ще ми се да коментираме и нещо друго. В една от матурите беше поместен текст, свързан с йога. И по този въпрос има и така доста критично отношение, има различни мнения за това, уместно ли е да бъде поместен подобен текст. Как ще коментирате вие? Йога е наука и като наука е нормално да бъде поместен текста в матурите, така че аз не виждам нещо, което да е неуместно. Лично аз не виждам нещо, което да е неуместно, тъй като матурите са част от обучението на децата и йога си е наука. Относно Българската федерация на йога, решението на Българската федерация на йога беше, че не е необходимо да реагира на такива повдигнати въпроси, защото факта си е факт. Йога е наука. Смятате ли, че по някакъв начин самото учение йога може да обърка, да кажем, духовните представи на подрастващите, на тези, които биват възпитавани в чисто традиционен ортодоксален дух? Зависи от инструктора, който води йога. Съвместими ли са православието и йогата? Разбира се, че са съвместими. Така както в православието се говори за Христовата любов, за чистотата на духа, за вярата в Бог, по същия начин е и в йога. Търсим чистотата на тялото, чистотата на мислите, чистотата на емоциите, да сме в позитивните мисли, да сме чрез йога да сме в позитивните емоции, да сме в вярата в себе си, вярата в любовта, любовта, която е във всеки един от нас, така че двете са съвместими. Не виждам никаква причина, поради която да не са съвместими. И както казахме, личният избор е важният главен момент, когато едно дете или един възрастен направи своя избор, да уважаваме този избор, защото той като дух, този човек като дух е взел своето решение. Не случайно е писано в Библията, че Бог оставя хората да вземат свободно решенията си. И ето тук точно са пресечните точки, една от пресечните точки между християнството и йога.